Йо, what's up, man? Знаеш, братли, с Дрейк тук, Травис Скот. Аз това съм 3 дена за кара. Ти шилбошката за битие се разбираш ли? Между другото, винаги съм си мечтал как ще намажа опита с етия. Сялото зад камерата такъв. Не, виж, той се приближава към мен и той не бяга. Бъзи как са, брат, шегувах се. След 15 минути трябва да снимаме приятеля и ще снимаме до 4:30 сутринта. И това е. Просто информативен бог. Мацко, ти за мене си история, еуфория, изгода търсиш. Напрежението е голямо. Два часа и половина само съм минали. Не се е нормално да се чувствам добре. Кът след 3 часа аз съм... Обгрижват на врата. Не мислиш, че ми е хубаво на мен. Хейтери ще кажа, че е фотошоп. На мен не ми дава. Аз защо знам какво става? Сложи ми наистина червило ли? Да, червено е. Верно? Много четиво. Яви. Батко, няма почивки, паче, знаеш. Винаги след червилото помпаме. Мъжествеността и тестостерона да се балансира след като сложи червило. 5-6 лева в джоба ми по цял ден. Няма как да имам аз никакъв проблем. Снимаш ма с тази камера или мен? Аз съм супермен. Сточна гара. Добре, да е приятно. Сега е 9:30 и ние се намираме на втората локация. Това е Алекс Тършил. Той е Нищо. професионален. Нищаджия. А това е Виляна. Здравейте. Я нагоре, брадата. Рапирай се, кефи. Ай, бля. Да, бля. Пипазди са, мати. Имам в джоба точно 20 лева, но... Бате, знаеш, бате. Знаеш колко имам пари в момента? Общо пари. Ай го. Всички им с пари моите. Но, гледай къде стоят тия пари. Опа, бате. Къде още има? Чакай, тук някъде още. Опа, то колаборация. Ти лут ли си? Ключовете от школата. Сега да го изпукаш, не? В България няма това, че дърпаш пръстена. Пръдна. Да, го, да, ама не ми се пърди. Тъпите масти от Инстаграм не падат от небето. Какво си правиш там, брат? Изфилм, брат. Ей, какво свързваш? Сърми. Чистотата в продукцията на ниво. Сменям скина. Омили. Не, няма се слон, брат. Looks like about to break his neck, brother.